Искаме да купим жилище за детето, сина или дъщерята с ипотечен кредит. Много често родителите идват при нас, кредитните консултанти, и казват: детето стана вече на 18, искаме да му купим собствено жилище. Може ли да стане това? Да, може. Обикновено децата, като навършат пълнолетие, първо са студенти, нямат доходи или работят за малки доходи, те не могат да си купят още жилище. Щом родителите имат възможности и доходи и искат да направят тази стъпка, тя е напълно възможна. Жилището може да се придобие на името на детето, а кредита да бъде на родителите и да се обслужва от тях. Важните неща, които трябва да се помислят тук: родителите трябва да имат спестената сума за самоучастие, поне 15% от стойността на жилището, сумата за разходите, и трябва да се вземе предвид, че банките имат ограничения в срока. Обикновено родителите са 50 плюс години. При банките срока към края на кредита, възрастта трябва да е не повече от 70. Ако родителите са на 55, те могат да изтеглят максимум 15 годишен кредит. Само при една банка това може да е 20 годишен кредит. Така че, ако срока позволява, доходите позволяват, няма никакъв проблем да зарадвате вашето дете и да му купите собствен дом с ипотека, която вие ще плащате.